Има нещо, което се движи в корема ти. Да. Лекарът не може да направи нищо по въпроса. Лекарът ме посъветва да премина през определена процедура. Но ако премина през тази процедура, трябва да забравя за всяка една бременност. И казах на лекаря, знаете ли какво? Това няма да се отнася за мен. Хората са те наранили и пазиш това в сърцето. Да. Ще си намерите нова работа и наистина добра заплата. Благодаря ти, Исусе. В името на Исус Христос. Бъдете свободна в името на Исус Христос. Бъдете изцелена в името на Исус Христос. Мога ли да говоря с вас? Да, моля. Понякога усещаш това. Нещо се движи в корема ти. Да, движи се бавно. Това е духовно. Да, лекарът не може да направи нищо по въпроса. Да. Това ти причинява разочарование. Аз също виждам разочарование в живота ти. Хората са те наранявали и пазиш това в сърцето ти. Да, трябва да освободиш прошката. Исус Христос прощаваше на хората, независимо какво са правили. Амин. Това спира твоя пробив. Пуснах. Благодаря ти, Исусе. От днес си свободна. Ще си намериш нова работа с наистина добра заплата. Благодаря ти, Исусе. Благодаря ти за пробива. Благодаря ти, Исусе. В името на Исус. Бъдете свободна в името на Исус Христос. Ти си свободна в името на Исус Христос. Благодаря ти, Исусе. Благодаря ти за пробива.